Здравейте, приятели и гости на канала. Току-що приключи поредния риболовен излет по гръцките брегове. Успях да тествам новата въдица. В предишен епизод знаете, че апията ми се счупи. Взех нова апия. Модел е Fuji Springer. Направихме прекрасен риболов на Сафриди. Въдицата се представи идеално. Може би на по-късен етап ще направя и ревю за колегите, които се интересуват от модела. Заиграхме се с едни риби тон. Дори успях да провокирам удар. Въпреки че останах с впечатление, че ми се е откачила, оказа се всъщност рибата е скъсала и мина в графата изпуснати. Но продължавам да се надявам на реванш. Приятно гледане. Да заредим преди път. Пип. Заставим камера. Да, ето тримата герой. Усмихни се, Овен. Може синко извлачиш никакво. На звук ли сме или не? Ти със сигурност. Голем ще са, браче, тия са по метър. То ми на близка дистанция, хранещи се. Обаче нямаме късмет, не искат. Тун ефект. Оп, свърши. Що стегна колко сама са гъбото? Защото ще вземе цялото влакно за това. Хранещи се риби тон. Недостижима дистанция. Да ги пробваме. Да. Това е интересно да се доближат как са 7-8 риби и са стиснали ято. Разтреси и се откачи. Новото оръжие, на което днес ще е сефтито. Да е достоен заместник. Пази прочката. Тета от хубавите. Джуре с много хубав сафрит.
Оставим да ми потъне корема и веднага ме взима. Ма много са, навътре са много. То буквално всеко хвърляне е риба. Валката има дубле. Браво, майсторе! Прекрасен сафрит. Хапе. Водска, качма. Как ти дял? Трахме да въркна пак в ми. Това е ван с синегрида на силикон. На 0,18 монофил. На джик ли? На джик. Браво, Вайване. Какъв е бесен. Ура. Дивак. Шартриоз, зелен гръб, бял корем. И гол след гол. И второ хвърляне. Ето го момчето.